Здравейте, аз съм Ясен Георгиев и продължаваме с следващият урок от серията за PHP REST Framework. Сега ще правим ротация, HTTP ротация. Какво означава това? И това означава в зависимост от подадения адрес да се зареди точно определен клас, точно определен метод. Сега, нека да започваме. Не е толкова сложно, това е може би едно от най-сложните неща, но не е кой знае колко сложно да е. Там, нека първо в система си направим един нов клас, който се казва Routing, който има namespace and REST. И сега тук да направим един статичен метод get URI. Така. Сега, предварително аз имам направен фреймворк, в който някои изключително важни неща съм си описал. И сега имаме един такъв тип проблем. Представете си, че тези неща са в някаква подпапка. Примерно, така. И всичко ще се щупи в момента, в този случай. Ето, кварите, те е лесна работа. Тях можем без проблем да си го правим. Можем без проблем така да си... Хайде да е. Кварите, тях си го правим, т.е. Тук следим хап. Сега ще тръгна, мисля. Всъщност не, ще няма да тръгна. Защото ще кажем и сега тук не мога да заредя AutoLoader. Ами да, нормално да не може, защото той всъщност казва две точки систем, а това две точки систем всъщност какво означава? Означава две точки от frame или две точки от system. Ами принципно означават frame две точки. От ето тази папка. Тази. Хайде, от ето тази папка, две точки, търси две точки от тук, търси системи, всъщност тук трябва да има някъде някакъв систем файл, който да е отговор и още зато не го намира. Сега какво правим? Ами, правим сега няколко константи, които са ни изключително важни. Се декларира в константи и чрез функцията define. Първата константа ще се казва app. Най-късно ще се казва app path и това ще бъде this config app tier. Следващото нещо ще бъде syspath, което ще бъде this config. Абе не this config, боже, се гледам като tier. Тази константа tier връща текущата директория. Сега се спада. Да видим дали правилното нещо ще върне. Трябва да върне систем. Супер! И сега, когато се опитам да заредя sys.path, нека да сложа един директори separator autoloader.php, трябва да тръгнат нещата. Супер, тръгнах. Сега обаче трябва да вземем по някакъв начин ето тези неща тук, чета, бла-бла-бла-бла и така нататък. И нека сега да го направим. Сега, ето тук не е място, тук обаче хайде ще го направя. Routing, просто get your route. Нищо не връща, защото нищо не връщам. Така, сега тук ще си сложим един принт на сервера, за да видим какво точно, какви са ни хедрите, какво точно ни интересува. Интересува ни ето този request URI, на който обаче не трябва и това фрейм да го има. Виждаме малко по-надолу, че тук имаме едно path-info, обаче това path-info малко на Linux трудно ще го намерите. Да, мисля, че или на Linux, или на Internet Explorer, но мисля, че на Linux това path-info няма. Затова трябва ето това фрейм по някакъв начин да издействаме, да видим как и трябва да го махнем.
Аз предварително съм се подготвил този път, тъй като това предварително съм го разработвал в моят Web Framework. Съм го направил и няма нужда да го пренаписам, с това просто copy-paste и обяснявам. Значи, public path. Трябва да декларираме още една константа, която се казва path, която всъщност е real path с празен параметър, който е string. Сега. Да видите какво точно връща. Сега, public path връща и това public frame. И всъщност какво правим? Ами, търсим където има документ root. Всъщност не почваме от по-отвътре. Първо заместваме наклонените черти, т.е. ето тези наклонени черти с обратните наклонени черти в public path. Т.е. ето това се превръща в нещо от този тип. User data, desktop, mrest, ако е на public, ако е на frame. Първо правим това. След това какво правим? След това document root, т.е. document root, еди къде си? Ето document root, ето това. Т.е. document root, т.е. ето това. Или не? Ето това, public. Public. Търсим го в ето този стринг и го заместваме. И какво става? Наклонен на фрейм. И всъщност това ни е URI. Цяло. Отиваме после в раутинг. Трябва да вземем по някакъв начин само ето тази част. Ами, ние имаме request URI. Ай, това го имаме вече дефинирано в... Взимаме го от public, т.е. от base URI и просто трябва да го заместим. Простичко. Сега, гледайте как става. Първо... правим str replace. Какво реплейсваме? Ами, base URI. Така? Base URI. Заместваме с нищо в server request URI. Я да видим сега дали ще стане. Ето, върна си ниво. Преде, обаче да си представим, че тук също има фрейм. Какво става? И него го няма. Ами, сега тук това можем да го оптимизираме малко, защото това се пък, ще се пък. Това какво правим? Ами правим, че ще режеме сега request URI. Request URI. Откъдето свършва base URI. Тоест, точно заето казваме ми, ами виж сега, нали, имаме това, ами тръгни да ми го нарежеш това от тук. Тоест, фрейм го имаме дефинирано от дължината на фрейм. И махаме общо взето ето този целият стринг, махаме фрейм. И сега би трябвало да работи. Без абсолютно никакъв проблем. Обаче нека ето тук да си направим едно свойство, което ще се казва fix URI. Сега правим. Аз сега тук имах някъде направен in rejects. Тоест, не съм да ви как беше. Break. Replace. Ето. Така ли как беше? Абе, сега какво го мисля, като го имам направено? Helper set. Тук имам нещо. Clean URI. Прави това, ми търси където има двойно, ето сега примерно, ето такава, ако има. Ето това вместо
тък са тия трите, да е само едно, и е тия тук това да го махне, и е това накрая също да го махне, просто го чистим, чистваме го. Да, магия, ето стана. Чакай се, малко ще май. Добре, ето готово. Сега, какво направихме? Махнахме тези неща, т.е. и от тези неща, и от тези неща, и изчистихме общо взето и варая адреса. И сме готови. Сега, продължаваме нататък. Това ще го сетна. Private Static. И ще го направим само веднъж, това да го изпълнява. Не, че е толкова сложен процес, ми малко да оптимизираме. Ако self-URI равно new, тогава self-URI равно на това. Обаче, ако вече седнах, така не беше просто. Така. Правихме общо взето, че ето този процес веднъж да се изпълнява. Какъв е смисъл? Ами сега има някакво натоварване. Вместо при всяко извикване на GetURI да се изпълнява ето целият процес, ние само веднъж го изпълняваме. И така. Сега. Нека да продължим нататък. Сега малко по-сложната част. Правим сега тук един метод. DisPatch. Какво прави обаче? Сега неговата цел е да установи кой баш клас, кой метод искаме да заредим. Аз всъщност няма да го взимаме. Ето тук някъде. Не съм да намерим къде. Тук мисля, че е routing. Спечър. Ще го кръсти кефин, който е спечър просто. Така. Тя, това какво правим? Ами, в зависимост от URI, сега, демонстрирам, Excel, Get URI. В зависимост от този URI, определяме какво ще зарежда. Ами, първото ще бъде класа, следващото ще бъдат параметрите на даденият метод. Нека сега да вземем и HTTP метода, който беше сервер, HTTP метода вече. Ще би трябвало get да върне. Добре, очевидно е това. Тя пак да видим какви са стойностите на сервер, че всеки път да забравим. Сега в случай търсим някъде get, request метод. Така. Request метод. Ами взимаме HTTP метода, в случая GET, и го превръщаме, т.е. не превръщаме, ни конвертираме го един вид в малък стринг, т.е. да бъде с малки букви този стринг, ето сега какво ще стане. Хайде, бяхме писали сервер по-правилно. GET. Ако имаме пост, заявка ще бъде пост и така нататък, сега няма да ги изнищваме. Така. Първото взимаме клас name. Клас name ще бъде равно. Нека да си направим на променливо URI. Items да кажем. Ще ги експлоднем на наклонена черта. Class name ще бъде URI items 0. В случая какво правим? Ми зареждаме. Трябва в момента да търсим ето този class name. Нека така да бъде по-ясно. Users 1. Сега ще зареждаме users. Какво правим? Ами в app.
първо трябва да си направим един нов клас, който ще се казва Users, който ще има namespace app. И му правим public function get в случая. Ехо, само ще да не сега, просто ехо all users, например. Много ли хубаво, обаче как сега трябва първо да декларираме ето този namespace, затова ето идваме и го декларираме. Това да бъде в path, където това, вместо пак да се повтаря. Ето това, вижте сега, тук дефинираме си с path, има стойност real path долно-долно gear. Също имаме долу-долу, приопад долу-долу. Затова просто е така правим, за да нямаме повторение на код. И сега. Class name ще бъде на app. Клонена черта. Users. И. Какво става в този случай? Ами. Вариант, ако файл exists. Постъпваме същество, първим exception, че class application class class name was not found. Се не връща, че не съществува. Секунда само. И нека сега да разберем защо това става. Ами, добре да сега. Този клас users ли се казва? Ими. Очевидно нещо бъркам. File exists. Ами не файл, боже мой. Клас exists. А ето. Съществува. Ако искам, примерно, да заредим settings 1, сега трябва да върнем, че не съществува. Малко по-късно тези грешки ще ги форматираме, така че ще бъдат точно както трябва. Тоест, в зависимост от това потребители какви данни иска да получи, в такива ще му се връщат. И с малко, тоест не след малко, ми в следващите уроци ще направим за exception-ите. Exception-ите сега ги прескачаме, за което много се извинявам, ще ги направим по-нататък. Тъп. User. Сега нека да видим класа. If is callable class name, всъщност така по-скоро мисля, че беше class name, запитая URI HTTP метод. Окей. Ще върнем метод not allow. Метод not allow. И метод така. Работи, защото очевидно, тъй като имаме public function get, затова се връща тук, че метода съществува, защото искаме правим get заявка и се търси метода get в този клас и това метод на и топ намерен, значи няма грешка. Значи ако всичко окей, какво правим? Ами, просто call мисля, че беше функцията. Call ли беше? Call user func array. Ето това. Така. С параметри. За сега няма параметри, затова просто сме готови. За сега. Ето, all users. Тя. Обаче, ако искаме да правим пост заявка, примерно да добавим user, няма как да стане, сега ще използваме една друга библиотека, която е много готина, която е много окей.
харесвам, което в момента не мога да се сетих да съм бутнал, но е много готина. И сега ще дебъгваме с нея общо сето. Казва се PHP Crawl. Има GitHub, т.е. от GitHub съм я намерил. Страшно яка, мисля, че се разпространяваш под лиценза MIT и така. Като сега тези неща ще ги копирам и ще ги бутна в... Ето тук в MRS ще направя една нова папка, която се казва Book. И ще тъпя на този клас тук. Значи, ползвам го този скрипт вместо да правя дефолтовите заявки. Curl заявки по PHP. Много по-лесно ми е с този клас. Curl да ги правим и просто нещо удобно ми е. Така. Зареждам го Curl. И сега, какво правим? Правим просто curl, примерно post. Response. Да, така трябва. Така, сега, да съм готов. Сега да видим дали работи всичко. Ето, направи се пост заявка, извика се метода пост от users и всичко работи супер. Тук примерно имаме delete all users. И да видим сега дали ще благоволи да изтрия всички потребители. Delete all users. И ето, вече напълно работи, всъщност не напълно, остана само параметрите да прикачим. И тъй като този урок стана малко дългичък, нека да го направим в следващия урок. Но важното е, че вече може да се достъпват ето тези методи без никакъв проблем. И общо взето ротацията, ротирането, не знам как се казва, раутинг е на английски, вече е почти готово и наработи напълно нормално за сега. Базовата функционалност е, що годе, готова, остана още... Малко станаха главните неща за направа. И така, хайде, до скоро!